Симеонис Мюзик Систем и Стерео Стая представят Майсторски клас на Мария Илиева в Арт Академия Симеонис. Шумен от 14 до 19 ноември със съдействието на Община Шумен, Народно читалище Стилян Челингиров 1963, Общински духов оркестър Михаил Биков и Обединена школа по изкуствата Анастас Стоянов. Майсторски клас на Мария Илиева. 5 дни работа с нея и нейни сътрудници. Участие в съвместен концерт на 19 ноември. Аранжимент на песен от маестро Славил Димитров и запис на концерта. За повече информация и записвания телефон 054 87 70 51 или във Facebook на Симеонис Masterclasses. Майсторски клас на Мария Илиева в Арт Академия Симеонис. С медийната подкрепа на Форте Радио и Радио Шумен.